имал, обаче нямам никакво време. Както миналия път ви казах, нямам никакво време. Да, така, нямам. Обаче искам да ви кажа, абонирайте се, харесайте клипа и ударете камбаната. Майко се забравям. И много ви благодаря, защото канала гърми. Майко и евента гърми. Защото канала гърми, нека да почваме евента. За сега много ми харесва, защото купил съм си доста работи и тук отстрани, дето е Speed Only. И имам 1000. И тук тези победи много време ги фармих. Като цяло да, намалил съм се звука до нулата, защото вече е до нулата. Както знаете, има копирайт песни и аз, ако имам копирайт песни, край. Това е. Май страйк ли получавах, не знам. Айде, по 10. Това е уникално. Хора, и много благодаря канала гърми. Тия шортове, дето правя, направо гърмят. Всяко прави поне по 1000 гледания. Има това, дето е 6000. Колко най-хубавото ми видео, дето е 6000 или колко хиляди гледания. Много е хубаво. Не съм много високи. Благодаря. Вече в този канал много благодаря. Айде, първи лево качен за това админа Бюс. Сега 300 ли бе? 300 кога ще ги качат тези 300? Аз съм едва на 3. Още 100 не направим се занимава. По-бързо да е. Много ми харесват. Много ми харесва админа Бюс за сега, ама не само 50, ама пак става. Сега пак ще ме върне в началото. Гаче. Добре, само за мене. Не е вече. Да, хора, купил съм се и това. Тук спи да отстрани. Мисля да си взема и това за 8 робъкса нататък в евента. Защото аз не знам. Има реклама, обаче не знам дали ще получа някакъв страйк. Не знам дали ще стане нещо. Ако видите реклама в клипа, не съм сигурна, ама мисля после да се я използвам. Ако мога, нали? Ако дава. Аз, добре, от синто съм и сега да мога да ми даде някакви копи или работи. Нещо такова да мога да ми даде. 10 wins! Get 10 wins! Yes! Ще дава 10 wins. Ако е 10 wins, аз се приготвям. Знаете ли какво? Отивам направо напред тук. Аз стигам до вълната, до 6-то. Ще мина 6-то и след това след това ще чакам по 10 wins. Вие да не мислите, че аз няма да фармя левел тогава, нали? Ще пусна трейдмила. То москин много трудно се фаща за тея, бе. И тия над главата ми са ужасни. Много са дразна вече. Знаете ли какво умирам? Ще фарма малко левел. Въпреки то, като пусна 10, да фарма или да отида да победи. Сега като се замисля, май по-добре да фарма тук, защото като цяло да, по-добре да фарма тук. Дори да пусна 10 няма да е за някакви секунди, а за някакви минути, така че мисля, че почти е невъзможно да не успея да стигна до някъде. Искам да маха тия Team Battle.
Тим Батъл, батъл да го махнат. И нашия отбор губи ли бе? И аз трябва да се включвам. Ами не ми се занимава, бе, ай пътеки. Няма. Между другото хора, ще поканя малко хора за такова, за мултиплеер. В принцип, аз не обичам да каня хора за приятели, ама трябва за мултиплеер. Имам сега 70, ама искам 100. Между другото, то не е контър креатора. Един ми прие, аре бе, мултиплеер да не се ли влива? Очерта се това да е най-големия админ абюз, поне те казаха оунарите, че това ще е най-големия админ абюз, както казват всички. Стила Бренер от сами каза, че ще е най-големия админ абюз, а пък винаги като кажа, че ще е най-големия админ абюз, е най-тъпия админ абюз. А като кажа, че ще е най-тъпия админ абюз, е най-хубавия. Буквално е тъй. Те действа живота на игрите. Няма как по-подробно да го обясня. А сега, дъното евент да е хубав. Тук не трябва да имаш късмет, така че тук е да си най-тъпия късметлия, пак ще успееш. Най-тъпия късметлия. Какво казах току-що? Между другото, хора, пишете в коментар дали някой може да ви краде от ролбоксите, защото днеска мисля, че два пъти ми откриваха от ролбокс, защото вижте имам 32. А то преди няколко дни имах 151, след това станаха на 52 и сега станаха на 30. Че имам памет на маймуна, да. И сега станаха 32. Ай, обяснете ми. Тресток. Айде маска. Ако се чуете защо не се радвам толкова много на маската, това е защото само маска, няма смисъл. И много от ютубърите, как винаги като има нещо хубаво, викат маска, Ай малко по-сериозно, кошкайче. Да, ама така, ако можеш да се купя с Roblox, ако има безкрайно, ще се купя 1 милион маски, ама за жалост не се струва, защото на всеки админ абюз аз мога кача все повече левали, като цяло да. Мултиплеера ми се е увеличил до 100 макса, айде, мачкай. И хора, никога не правите той се админа за тези двете, защото вижте, значи сега събираме от двете, но то по принцип, като правиш те, се събира 500 се събира само от по-слабото. Така че не го правите. Аз няколко пъти се пробвах и не стана. Паузирах за малко видеото. Няма причина. Просто ми исках да се го паузирам. The event start. Хора, Summer Shop-а не мога да разбера само на евентите ли го има или винаги го има, защото аз никъде не мога да го намеря. Тук няма никакъв Summer Shop. Никакъв Summer Shop не мога да намеря. Само когато има евент и там се отваря една врата. Между другото, кефи ли възкина ми? Ако ва кефи, бой по 200. Ако ва кефи, може да в някой видео, нали, пишете скина ме кефи в коментарите и ще покажа какво трябва да се вземете за да се направи такъв скин. И между другото, вижте, не се хлъзга. Това е най-хубавото на тази игра, че с такива скинове не се хлъзгаш.
примерно, не искам да спомена името, ама Тед. Не, че ме е лошо, харесвам ютубъра Тед Not Found, обаче не знам нищо за YouTube, нищо за страйковете, така че да не ме страйкна с нещо. Тед има такъв скин, Светло също има такъв скин. Много ме кефят тези двама ютубъра. И ако знаете, на Тед един негов приятел, дет има канал и се казва Митко ТВ. Аз няколко пъти на Тед му гифнах толкова много работи, ма не на стрим. Гифнах му, примерно един път как се казваше, бе? Чай, че му забравих името. Чай само да го видя, че му забравих името. Гифнах му той. Кажа, бе, забравих му името. Гифнах му едно нещо и той на стрим, той даже не го каза. Ма не беше на стрим. Така че Тед, моля те добавим в твоите приятели и като цяло, да, много ма кефиш. Не съм много ма кефиш, Тед. Ако гледаш това видео, нали? Аз не съм популярен канал, така че... бе, човек, защо пак трябва да играем някакъв батъл? Не ми се играе никакъв батъл. Няма да играя батъл. Аз няма да играя батъл, скучно ми е. 750X. Ма, представям се сега на 7000 и аз на 5000. Колко ще, ако пускат 5000. Вой само 7000 ми в главата. Нали уж казаха 10X ще пускат, а още стоим на 3X. Ма, най-хубавото е, че поне аз си фарма левали. Той ребърта не знам дали мога да го достигна до 1-2 админа бюза. Ама, между другото, те работи, аз няма ги фарма. От сега казвам, ако оунърите, случайно това достигне до оунърите, което е едно от най-невъзможните работи. Искам да се оправите победите веднагически. Веднагически. Моля ви се, оправите си тъпите победи. Благодаря ви за мултиплеера, ама той няма да помогне. What? Сервер буст. В смисъл? Виж това. Увеличиха ми го още по 2. Сервер буст. Да. Сигурно някой си е купил сервер буста. Мисля, че някой си е купил. Само на шоп да уча. Да, ето, някой си го е купил. Братленка, благодаря, че. Аз се чуя, ще видя още някой друг човек, за мултиплеер. Не мога ги поканя. Става. И почвам от най-долу. Черния. И между другото, много благодаря на човека да е сервер буста. Ако можеш да вземе още по 4, ще е уникално. Ако вземем по 16, нали първо по 8, после по 16, аз съм табуретка, не знам. Много е яко. What? Как от 0? Не, аз после ще прегледам пак видеото и ще видя от колко победи станаха на 69 милиарда. Това не мога да разбера. Хора, тези писма, деца отстрани, не знам дали ги виждаш, дет пише 2, но е на тях. Натискам ги и нищо не излиза. Не знам, някакъв гифт ли е, нищо не знам. Нищо за YouTube знам, нито за играта. Аз съм, не знам, някаква черна дупка. Неща влизат, неща излизат. Не е буквалния смисъл. Нещата ми влизат през ума и после излизат през ухото. И те става.
Ако сега пуснат 5000X, благодаря ви, Унари. Благодаря, че игра. Направо муа. Още една минута. Какво още една минута, бе? Какво ще стане след една минута? Това е една минута, бе. Какво ще стане? Нищо не мога да разбера. What? Хора, пишете в коментар дали може до 1-2 админа билда да се направя ребърда или пак ще трябва да давам Robux за тази игра. Майко, става ми лошо вече. Пари за тази игра, не Robux. И хора, пишете в коментарите, ако искате по някакъв начин се опитам да снимам на Fortnite. Искате ли да снимам на Fortnite? Пишете. И също пишете какъв контент искате вече да качвам, какво ще ви забавлява и всяки такива работи. Това ясно, бързо се движа левела, бе. Аз много добре се движа сега. Аз се чудя да си купувам ли сега или там да изчакам рекламата по 2. Не бе, няма чакам. Окей. Ти бъртикаш ли с мене, бе? Тук се трябва да фарме. Не може да по-хубаво това на по-лошо. Ай, благодаря, че бе. Абе, много ти благодаря, бе, уникален си. Айди бе. Hello. Човек, преди 20 минути почна да мина бюза и ти сега не викаш hello. Май много си закъсняла. Какво е това? Уф. Пак ли той, бе, тъста почива и тя ли, бе? Между другото, може това да е добро. Добро, защото на левела дете трябва 710. Аз стигам до него и не мога да го мина. Ако се успея, някак се стигна до там, той да не ме прецака, нали? Ми прецаква, ама не може да се стигне до там. Благодаря, че игра. Знаете ли какво? Ще опитам да се изфармя до там. Мина бил с трейдмил. Ми видях го, да. Не ми се занимава. Имам си победи. Няма повече да се занимавам с тези глупости. Да събирам победи, че аз да не съм муд, бе. 2 години победи ли ще събирам? Докато събера 7,5 трилиона. Майко! Само да видя колко е макса победи. 1 кила. Шек, ти имам чувство, че те по цял ден само победи събират. Те на кой стигаш могат да стигнат тези, бе? То след Тесли, не знам. Момиче ли, мъж ли, хора ли са? Вече играят, вече се редуват сигурно те се редуват на час. Всеки ден по 12 часа един събира 1 трилион, следващия също 1 трилион или следващата, не знам. Си кажа. Благодаря за маската. Yes. Много красива маска. Наистина, не сте грозни с нея, спокойно. Айде, мога да филза няколко маски, мога да мърча на няколко маски. Давай, по-бързо искам. Айде, взех маска. То по-хубава. Така. То. Вече стискаме едната стотака. Айде, бе. Искам ти да ми се махни се. Ето ма. Къде го махна той, бе?
Уф, трябва да се ресетна ли, какво? Не, ти може ли да се махне молята? Какво значи 333 трилиона? Абе, ние не може да виждаме, аз трябва да реджойна ли, какво? Аз няма да реджойна във втори път. Опрей се, бе. Опрей си играта, бе, не може да и да играя. Те не може да се играе. Само на мен ли ме тебе? Оправи се. Пак лагна. Стига, бе. Уникално. Между другото, левеличе може да ги направя, защото съм едва на 1500. А пък, накрая, когато е 5000, примерно, ако направят 5000, може тогава, колко ще качвам, дай се пресметна. След дъца удали беше? След че уда беше, не съм сигурен. Ако не мога да сметна се. Към 2 уда ще качвам, към 2. Защото сега не ми се смята. Не ми се занимава. Лятна ваканция сме. По лятна ваканция, бе, аз. Какъв е този бос, бе? Защо го няма на третия урод? На първия ли е? Къде е? Където и нещо. Сега дали е времето да взема това дете 2x? По 2x дете. Само за мен, нали? Не, ще махнете и дете по 2x на сървъра. Айде, кой ги е купил? Пак да ги купи, моля ви се. Купите го пак. Ей сега, нали, като свършите, купите го пак. Моля ви се. Купите го пак. Аре, бе, купите го. Аре, бе, остават 5 минути и те ще свърши. Аре, бе, купите го, бе. Между другото, тук ми е много странно. Буквално килои. Той е супер малко. Кой е решил да направи... Направо не ми се занимава. Хора, пишете в коментарите също, ако искате да се опитам да направя спидран на втория World или на третия, не знам, няма да мога на третия, ама на втория ще мога. На първия направо го изключваме. Изключваме го, няма. Толкова вече ме дразни първия World, че няма да го играя. Втория пак по-добре. Майко, много левели вдигнах за един админ на билз, бе. Те са много добре сега, в много добро състояние съм. Не с левеличе. Иначе пак съм се добро състояние, ама като цяло да, много съм добре с левеличе. Хора, на 1000 абонати фейс ревю. Някой от вас може да знае как е изгледано обаче на 1000 фейс ревю. Трудно ще ги направим, обаче мисля, че можем. Вашата подкрепа и на роднините ви, приятелите ви, викайте да се абонират за мене. Значи, който се абонира за мене, първите там, колкото човека ми излезнат, от тези деца са абонирали за мен и аз ще се абонирам също за тях. И после някои имат плюс един абонат.
Даже имаше един, не му знам точно името, Вонзер, абе, те май се каже в YouTube, Вонзер, нещо си. Абе, някакво име беше, почти също на Вонстера или на Vortex, като на човека, който трябва да се абонирате. Значи, пишете значи, абонирате за мене, за Vortex, Vortex, 5 от, мисля, че такова беше, не съм точно сигурен, и за Крокет. Казва се Крокет. И за Пингвинчо. Моя приятел Николай. За Пингвинчо. Абонирайте за тези 4 канала, за моя и за тяхните. Искате ли да направя едно видео на Night in the Forest? Както преди, помните ли в миналия канал? Как снимах на Night in the Forest? Изтрия ми се профила в Roblox. Сега трябваше да почвам наново на Night in the Forest. Не съм толкова развит, нямам клас. Обаче трябват ми 200 диаманта за... Добре. Трябват ми 200 диаманта за, ако знаете, има един клас, не знам как се казва, един с нож, един дето е с нож, 200 диаманта, 3 звезди. Кеф имам. Аз не знам какво прави, обаче много ма кеф. Ако знаете какво прави, пак пишете в коментарите. Тези коментарите напишете 2 романа или 3. В тези коментари. Мисли, бе, що не съм ги видял, бе? Бе, аз съм много зле. Сега какво да правя? Да фарма победи или уинс? Да фарма победи или да стоя на трейдмила? Ай, ще фарма победи. Малко. Не е много. Защото ако е много... Ти се шукуваш с мене, нали? Не, ти наистина се шукуваш с мене. Добре, и сега отчал ще фарма. Мислех, че ще умра. И да, играхме на тия дни на бюзи, ама не бях почнал. Почнал да играя. Не, свърши. Тъпсъм. Свърши по 2 дето е. Знаехте ли го? Супер е лесно. Толкова лесно. Майко! Така, след този бос. Айде боса да се гледа работата. Аз съм направо, не знам, много съм слаб. А тук няма нищо интересно. Майко! Пак някой е купил сервер буст. Братленка, благодаря, ти си уникален. Уникално човече сте. Направо мачкаш всякъде. Така, хора, продължаваме с видеото. Малко го спрях на пауза. На вас ми мина неусетно, на мен не ми мина неусетно. И сега даже не знам какво става пак. Сега пак по 10 пъти трябва. Ще спира той нещо. Между другото, най-хубавият трейдмил, дето нямам аз съм бил, е бил дето е 300. И то беше, докато имаше бос и пак много беше. Майко, ай стига, бе! Искам са гръмна вече. 80 000 победи нищо са. 800 000 победи нищо не са. Майко, аз да броя вече не мога. И сега е лоу гравич. Не, ти се шегуваш с мене. Ти се шегуваш. Аз съм на ръба на нервите си. Буквално съм на ръба на нервите си. Не ми се занимава повече, така че право каня хората. Да ми е по-лесно. Аре бе, толкова ли съм скъсан един човек, не мога да поканя. Аре бе, убивайте го вече това бос, бе, много е дразнещ. Само като се маха и боса да не се махне и 3 дмила.
Вече никой не ме харесва в тази игра, бе. Единия иска да ме отрепи, другия не иска да става приятел с мене, но направо играта... Не само играта. Да, аз забравих да ви кажа, хора, то ме махна от сървъра, дето бях и сега няма по 2x долу. Но чудесно се базикаш с мене, Майя. Базикаш се, да. 3000 коина, кога, бе? Майко, как няма видя, бе? Трудно ли ме изкара от играта, аз пък как ще видя? Аз. Хора, не, още не е време май да се вземат и по 2 дете. А след 5 минути свършва. Ако сега е по 5000, веднага се вземам и за рекламата. И не ме интересува дали ще получа страйк или не. Не интересува, мама. Цел да, не искам. Абе, служи трейдмила, бе, не ми се обясняй. Не ми се обясняй кое е хубаво, кое е лошо, ай по-бързо. Между другото, даже не прочетох какво беше. Ама, ай по-бързо. Не искам никой да ми се обяснява. Аз съм дошъл тук да си играя играта. Не някакви чучковци да ми се обясняват. Не, това беше шега, ама сега, моля ви се. Има ли нов трейл? Не. Нова аура? Не. Тук някакво гледам, точно, да. Какъв Summer Shop през ток, бе? Няма никакъв Summer Shop тук. Още 4 маски трябва да събера и пак ще мържа на Вонстъра му е лесно. Как сега се го махна той? Ето. На Монстъра му е лесно, като може да се спамва всичко. Хора, май ставам като кралски. Айде, бе, човек, кара, бе, мачка, yes. Ама трябва да пуснат 5000, само тогава ще се взема той за рекламата. Мисля, че ще може да се реклама. Ако не може да се реклама, направо с Роблоксиче. Аз пък да не съм някакъв скъсаняк сега. Преди малко викам, че съм скъсаняк, ама сега не съм. Буквално стоях преди малко на едно място, защото това е играта. Стоиш на едно място. Да, няма маска. Да стоиш на едно място и да ти дадат там ралче. Те да спит. А пак това ме изкарва от играта. Какво е това сега? А то играта си е да стоиш на едно място. Аре бе, то Summer Shop няма да дойде. Имам 3000. Точно колкото ми трябва за една така кука или там какво е. Ай, че искам да мържа куки. 7000... Чай, че не прочетах, бе. Май 7500 нека ще пускат. Ако пуснат, аз съм направо... Не знам, ще поводя. От радост, не от яд. Аре бе, човек, аре. Само се сещам как ви викам, че съм много добър, защото бях... Кой ли бях тогава, като ви викам? Да, 336 или кой бях, като ви викам, аз съм много добър, а сега съм 620. Според вас мога ли да бия Запла и те not found по спид? Мога ли да ги бия? Според мен мога да ги бия, ако се взема, нали, аурата най-хубавата имам и тетя имам. Трейла Тед го няма, най-хубавият трейла Тед го няма. Мисля, качвам едно видео и да не се взема трейла, защото ако се вземе... не, пък то аз ако се взема всички ребърти, аз ще подмина всички. Ще стане един от най-добрите българи в България на тази игра. Така че... Прав... 4000.
И да, хора, не спрях да мърмура през целия админ абюз. Това ми е специалността мърморенето. И даже сега мърморя. И сега мърморя. Като някакъв мърмот съм. Вече и по едно удари не дава, бе. Гаци. Аре, бе, човек. Искам 7500. Май казаха, че ще пускат 7500. Не прочетах. И пишете в коментарите, ако мога случайно да гифна на някой ето такива трейлове, не с роубъкси, а с победи. Защото ако можете, ще правя вече много такива, как се казаха. Не квестове, бе. Как се казаха те? Забравих му името сега. Забравих му сега името. Как може да забравя името на нещо толкова важно? Мисля, че ме разбрах. Giveaway, да. Ще правя толкова много giveaway на такива неща в играта, че пак има 5 wins, добре. Май сега го пуснаха, не знам. Да, мисля, че сега го пуснаха. Тъмън като почна батала. Аз ще избия този телефон в главата. Аз ще забия този телефон в главата, обещавам. Нямам, обещавам, че наистина може да стане някакъв файл. Да го направя. Ама може и да не стане файл и да не го направя. И тогава обещанието ще е лъжа. А аз не лъжа. Който иска, че питайте, аз не лъжа. Нали за играта. Всеки е лъгал. Даже и аз. И вие сте лъгали, признайте се. Само Бог не е лъгал. Той е безгрешен. Всеки на света е лъгал, освен Бог. Значи... Поне не съм на трето. Защото трето е ужасно. А вие пишете в коментарите кой е най-ужасният стейдж, дето не може да го минете вече толкова много време. Според мен са 6 и 3. Но в много ми е тихо без музика, бе. Искам да слушам музиката, ама и копчетата искам да слушам, ама ще има копирайт в той. Кажа го и аз. В играта, в YouTube може да ми изтрият канал. Айде, умрях. Няма, умрях. Или може би не. Мачка, yes! Сега голяма стъпка за нашия отбор. 35 милиарда! Yes! Буквално сега си бие гърба с една табуретка. Ох! Абе, май ще пускат 7500X. Само ти говорят. Ма 7500X. Хора, според вас, нали, мога ли до следващия админ абюз да направя 3 трилиона? Което мога да го направя. Признавам се, мога да го направя, ама не знам. Хем, че нямам време, хем, че много ма мързе. Много ма мързе. По колко часа игра на ден, само за или по бетки. И между другото, ще ми го увлече само да видим, по 1,5. Сега той може 2,5. Ако събера, нали, хубавите 7,5 трилиона, тогава ще е по 5. Така че има много време, докато го измисля той. Хубав. Майка!
Майко, как си такова рамото? Май си извадих рамото. Не съм се го изкарал, обаче с такова. Си изпуках рамото, много ме заваля, не знам дали го чукаше. Майко! Отивам за... Той ми каже, че го за... победки. Не ми се ходи, ама трябва. Всеки трябва да има задължения в този живот. Моите задължения са да играя на играта. И в това не съм добър. Даже и в това не съм добър. Аз не в нещо съм добър, ама... Аре бе, човек, аре бе, защо умирам винаги, бе? Аз даже сега не мога да видя нашия отбор синя. Докъде е? Доколко милиарда сме? Това сега ако направя 70 милиарда и сме на същото като оранжевото, аз съм изнесъл целият отбор. Буквално съм изнесъл целият отбор, като съм направил 70 милиарда. Те пък тяхния хич не е активен, така че... Не ми се занимава повече. 300! Благодаря. Ти май ми го даде, те спечелихме. Може ли още малко батали? Може ли още батали, моля ви са? Искам още малко батали. Много благодаря. Хи-хи-хи. Майко, ако всеки ден е тъй, с такива батали аз мога и 1 милион да стана, бе. 1 милион. Един квадрилион, не един... What? Бързо, бързо. Не. 40 секунди няма как. И без той, но сега като беше на 2000, при другия сървър, преди да ма кикне, правих по 2. Ама сега много благодаря. Много благодаря. От сърце ви благодаря. Сега ще направя 2 лева. Искам 2 лева. Да, не искам да направя 3 лева, да съм да направя половиния ребърт за този админа мюс. Моля ви се. 2 лева остават. И пишете в коментарите още, гледахте ли Spider-Man нов ден? Много як филм. Объркан, според мен е много объркан този филм, обаче е много хубав. Наистина, много як филма. Да, му, не знам, не заслужава вече 10 от 10, ама... 67 от 10. 6,7 от 10. Не. 9,5 от 10, защото много ми хареса. Тя пица ли ще дадат, бе? Да много дадат пица. Защото аз прочитах само края и пише пица. Пиза. Айде, 2 лева трябва да кача за този админа бюз, бе. Още 2 лева трябва да кача. Няма да говоря много, защото ми хареса и то доста ми хареса този админа бюз. Каквото и лошо сега да направя тест онарите, няма да такова. Пак. Къде им? Шопа, бързо. Купувам го. Бързо, бе. По 3 луда, бързо. Имам 40 секунди. И дадох и без 108 робъкса. Сега ако ни кача даже и 2 левела, не си е струва. 8 робъкса няма да се струват. Ако кача само... трябва да кача 1 левел. 2 левела. Няма как да кача 2 левела. Ама трябва да кача се 1 левел. Не се трябва да кача половин левел. Най-добре половин левел. За да се струва. Пак се струва, да. Пак се струва, 1 лево се струва. Ако сега дадеш примерно по 1000 или по 2000, някакъв екс, може да се направи последния левел. Моля, аре бе човек, приятели сме. Приятели сме, бе.
То Солнера знае колко се харесваме. Така е, много сме добри приятели. Ние двамата с него даже спахме. Така е, играхме. Treadmill Zone! Какъв Treadmill Zone, бе? Давай, вземам победите, няма значение. Отдрисках. В шопа има май секрет. Уникален секрет! Yes! Не сега го рестокват, може да има секрет. Уникално! Направо! Да ти гръмни главата! Уникален секрет е. То пише шоп секрет нещо. Аз ги чета накрая, казвам ви. Аз нищо не... Айде, човек, айде. Можете от мен абюз даже да кача не 25 лева, а 28. Summer coin. Не 28, а 26. 26. Не съм нагъл, 26 искам. И между другото, 8 роубъкса са заслужи се. Заслужаваш се. 10 Twins! Давай. Не искам да ходя, бе, човек. Не искам да ходя. Не, аз няма да ходя. Отчувам. Имам 30 секунди. Сега пък добавиха и още. И така мога ли? Да, мога да бъде. Ако ме интересува, бе, дай отчем направо на хубавото место. Дай 1 лево да кача. Струва се. 10 минути, майко! Заслужаваш всичко. За 10 минути горе-долу мисля, че мога да кача към още 5 лева? Не знам, може би, не съм сигурен. Ако кача към 5 лева, съм много доволен. Не вярвам, че кача 5 лева, ама все пак доволен съм от админ абюза. Особено като ми даде 350 милиарда. Сега трябваше да добавя някакъв звуков. Сами, да, точно. Сами, ей те, Сами, даже аз ще го напиша в чата. Аз ще напиша даже Сами. Малко бавно пиша Сами. Сами. Само как се кажеш, клавиатурката. Тук вече ще участвам по 10x. Няма още да тръгвам като почне. Участвам. Тук вече участвам. Химче, между другото, аз не знам защо изчаках. Химче ще взема Wins. Мисля също, че ще взема може да победя и да взема още повече Wins. Искам да качвам левел, ама по-важно се е Wins-а. Честито, умрях. Давай. Защо умрях, бе? Как умрях, бе?
някога. Ако слуха ви хора стане някакъв... ако слуха ви са такова... се запуши, ако тъпанчето ви гръмне е от мене, да знае, че не е от някой друг. Примерно не е от Кралски, от Анди Студио, само от мен ще. Ма не са, то маше от мене. Защото аз само... Ако сега пуснате едно лоу гравиче, нали сега, толкова ще съм радостен, защото нали да минат и след вълната. Много ще съм радостен. Ако пуснате едно лоу гравиче. Ох, мале, колко ще е хубаво. Бе, май набият, не знам. Може да набият. Не умрях, тук умрях. Не, благодаря ти игра, благодаря. Хора, това е... What? 70 милиарда? Моля се, искам да бием. То аз може само до края на админа бил, за да си кача трилионич. Там 3 трилиона. Трилиона дете е 1,5. Човек, защо? Искам да се гръмна само набързо да видя нови аури. Има ли нещо? Не. Давай с 300 в градско, бял депутатско с 300. 12 000 са маркойна. И аз не съм си ги печелил сам. Те ми ги дадаха фри. Благодаря, че. Yes. Дай, yes! Мачкай. До 6 минути може още 1-2 пъти да стигна до 70 милиарда. Войто, админа бил се толкова хубав. Верно, май е най-хубавият. Тук аз какво верно, то се е вярно. То се е така. Искам да видя дали печелим или губим. Ако някой от оранжевия тим, извинявайте, ама... Между другото не знам кой свят повече ма кефи, лилаво или оранжево. И двата са... Няма кефят. Май бием, мисля, че бием. Нали, ако целият ни отбор не е на той, на пътеката, ама... Ако сега взема още 70 милиарда победи, още 2 пъти да речем. Дай, умирам, направо не мога повече се занимавам. Ако може сега се телепортирам до някой стейдж, това ще вижда след третия, не на четвъртия. Нали, да не съм толкова лаком, искам някога и сам да си минавам нивата. Не да с хак. Шпутя! Благодаря, че това не знам как го взех, между другото. Как го взех и аз не знам. Може даже да... То не е защото съм победил, то още не е свършила битката. Този път сега искам обяснение как умрях. Искам обяснение от онърите как умрях. Как умрях? Обяснете ми. Господин Secret Talk и господин, не му знам името, на Лъки Матли, как се каже, що си. Тук вече мой малко са фарми. Абе, май загубихме. Май нашия отбор загуби. Ма, тия 10, по 10 твинс май не ми се попиляват за нищо. А пък аз на другия евент пак не може да няма такова, ама да сигурно ще има трейд мил и 7500X.
За сигурност. Ако не 5000. Ами не мога, бе, искам едното да прави другото. От едното ще кача много голям левел, от другото ще поудея. Той тук поудявам, защото бавно качвам. По 2 уин за 6 часа. Не знам, стабилно ли е? Хора, пишете в коментарите. Стабилно ли е? Че са шугър с мене. Играчи май наистина. Абе, стига, бе! Абе, искам да се гръмна вече! Получавам! Получавам пристъпи на лудост! Дишай, не издишай. Дишай, не издишай. Дишай, не издишай. И след това целни гроба. Ами не, благодаря, че няма. Защо, бе? Как бе? Нали скочих, бе? Натиснах си. Абе, то шкаф няма ли да спира да се отваря от нищо, бе? Ако едното няма да спре да ме изнервя, другото ще ме изнервя. Ако едното ме изнервя, и другото почва. Аз съм нервак, между другото, и съм зодия Овен. Така че много бързо превръщам от мухата в слон. Те да го уточня. Айде, трети World е минат. Трети World. Трети стейдж е минат. Така. Той. Между другото бях на косъм да паса фърля в бездната и ако се чуете защо толкова много ми лаги, това е защото има много неща по мапа и зато ако играех от компютъра нямаше да ми лаги, обаче мисля, че и на вас би трябвало, нали, ако не сте от една държава, не знам как се казваше, дето получава по 300 мегабайта в секунда. Мисля, че знаете, че това е почти невъзможно. Почти. Тук слагам думата почти. И 3. Кога изтече по 10, бе? Абе, кога изтече? Върнам в началото. Аз за той ли се мъчих толкова много време, бе? Да ми минава с капаните нива. За той ли се мъчих? Все пак ми хареса админа билда, въпреки че се изнервих и може следващия път да цел на гроба. Буквалния смисъл. От нервна криза. И след това ще въвикам на погребението. Какво ще въвикам? Това аз няма да съм жив. Така, трудното е минато. Сега остават лесниче. Между другото, вълната не знам как ще мина, защото с това, айде да го кажа, low gravity. Добре. Какво добре, бе, човек? Не, сега е най-лошия момент. Между другото, сега няма да събирам никакви парички, защото ако събирам парички, то дай да пъцакам малко трейдинга. Дишай, не издишай. Умри. Така, разбрахме се. Между другото, наистина, той може да се помисля да го направя. Ето и 3 трилиона дет пише. Ето сладки парички. Парички и аз победи. Много вкусно. Много е вкусно. Айде, маска. Между другото, то съм мина бил, много маски дадаха. Много. И ми остават още 2 маски и ще мога да направя може да мържа още една. И хора, ако си мислят, че ще ви трябва точно 5 отделни маски, които не са ви нужни, за да мържете, трябват ви 4. Примерно те 4 първите си помислите за маска, махате едното, стават на 9, след това като сложиш примерно мържнатата,
ще станат пак 10, така че не ви трябва точно 5, трябва ви 4 да извадите едната. Малко съм тъп, да, ама... Да, бе. Между другото, аз се чудя, тези победи, дет ми даде няколко пъти да не са от златни бутони. Защото ако са от златни бутени, аз почвам да ходя из целия мап, ще търся само златни бутени. Като някакъв бутени, като някакъв джунер. Все едно, не знам, учи ми като някакъв джунер. Бутен, джунер. Нямат нищо общо, да, ама... Аре, бе, искам да върнат World 4, ама то май няма да го връщат. Да, то май няма да го връщат. Знаете ли какво? Свърши админа билда. Това видео стана 1 час. Обаче нищо няма да ми попречи да ви покажа дали съм... Да ме пишете в коментарите дали съм добър на втория World. Ако съм добър, нали за вас. Аз съм, поред мен съм слаб. Да правя един спидран на втория World, нали? Сега не правя спидран. Шегуваш, аз верно ли левнах? Сега май ще пуснат пак 7500 екс. Не ме интересува. А пък, те са онали да си казват колко път ще пускат и кога ще пускат. Аз повече няма да им търпя глупостите. Еми, до там стигнах, обаче кой сте вече? 7? Да. What the? Оф, не можеш от евента. Майко. Ти се шегуваш с мене. Абе, ти се шегуваш с мене. Рибей ми са. Рибей ми са, да. Рибей ми са и ще рива. Чухте ли бе, хора? Ако рибей ми са и ще рива. Много хубав админ абюз, иначе наистина. Няма какво да критикувам, което винаги го правя. Винаги критикувам админ абюз. Още след 1-2 минути спирам видеото. На никой не му се гледа 1 часов видео, който може да направя да пусна един стрим. Когато ютубърите, нали, сега казвам към всички ютубъри, не да спират да правят стримове, нали, като играят, казвам просто като правите стримове на някои игри, докато има админ абюз, примерно на стила Брейнрод. Не се ли сещате, че вие като правите, някои хора може да ва гледат, обаче това да е късметлийския ден, и точно този ден те да ва гледат и да може да им се спални OG. Едното. Второто, според вас, кой ще ва гледа, докато всички са на админ абюза? Всички са на админ абюза, кой ще ва гледа? Нали, не казвам нищо лошо към правенето ви на видеа, ама сега 3 минути. Убийцам. И не казвам обичам, а убийцам. Буквално в смисъл съм убит. Убийцам. Няма нищо в шопчето, бобчето. Арбе, нова аура. Ако не е нов трейл, нова аура. По-добре ще нова аура, защото трейловете струват майка си и баща си. А майка си и баща си нищо. Майка ви и баща ви нищо не струват. Майките и бащите нищо не струват. Защото те не се продават за пари. Да нищо не се продават. Ама искам да кажа, че
Той с... Как се казаха? Забравих му името сега. Космически пари. Мисля, че само то, как се казваше, Илон Мъск има пари. Само да пина малко вода. Само има... Не мога да говоря като пия вода. Само Илон Мъск има парите. И сега ако стане от 10 000 само на 10, спирам. Буквално спирам видеото и това е. И ще рейдж квитна. Ще рейдж квитна. От всякъде. Отпред от... Знаете какво няма говоря. Няма говоря, че ще изръста някой глупост. Хора, аз сега забелязах. Като имах 2000, не 2-3000 X, правих по колко? От колко време рекорд? От 10 часа. 10. Не мога да говоря. От 1 час. 10 часа. Между другото, мога ли да се похарча парите? Искам да се похарча. Чакай малко. Summer Да, май само на админа билсти има Summer Shop. Аз имам толкова много стотинки сега за Summer Shop. Че даже и в истинския живот нямам толкова пари. Аз не че имам някакви пари, бе. Да, ама... Аз съм скъсан. Рейдж квитнах. Това беше всичко от мене, хора. Оставете един лайк, абонирайте за мене и